Здравейте, аз съм Антония Йорданова, а това е рубриката Go Fashion. Днес, освен стилист, съм и в ролята на доста развълнуван дизайнер, тъй като ще ви представя своята нова актуална колекция за есенно-зимния сезон. На животинска тема сме, нещо, което ме вдъхновява от известно време насам, защото преди това я отричах изцяло, а сега предпочетох да я възприема като вдъхновение. И затова съм много щастлива да ви покажа нашите нови авторски принтове, които са в основата на нашата колекция. Моята най-добра приятелка от 26 години насам, Кристина, е автор на Зебрите, а заедно направихме и тази изключително смела и разнообразна палитра, която всъщност е основната тема на нашата колекция. Включили сме много неопрен, който виждате в момента. Щях да се радвам да ви покажа и любимата ни парка, но за щастие тя си отиде при една много красива дама, още в първия ден, в който представихме колекцията. Затова пък тук е сакото, което смело е набодено, защото вече съм му взела корекция за една много красива жена, която виждате даже по телевизията и скоро може да я помоля да го разходи за вас. Имаме и малко по-геометрични и семпли неща, защото търсихме баланс с нещо, което е характерно за нас. И затова ви показвам това любимо мое кнап пълто. Оказва се, между другото, че страшно много мъже го харесват. Имаме три поръчки за това пълто за мъже. И това е моята голяма гордост, защото нямаме възможност все още да се разпрострем в мъжката линия. Има една пола, която забелязвам, че стана вече любима на много хора. Тя също е в този принт, с градираща дължина и с едни акцент декоративни колани, защото те всъщност нямат утилитарна функция. И какво още да ви покажа? Тази рокля, която е от памук, с същия този принт, който мисля, че вече стана ясно, че е в основата на нашата колекция, с една фиксираща връзка, която е вградена в колана, за да може всеки да си я регулира както намери за добре. Ръкави, които завършват по същия начин и един малко по-графичен акцент в яката, в която сме пуснали тези връзки, които също присъстват в цялата колекция. И мисля да завърша с ето този сет, който също комбинира геометрията, която преди малко видяхме. И включва панталон и сако. Сакото е моят голям фаворит, трябва да призная, защото има ето тези акценти в цвят. И хастар, който е от анималистичния принт. Радвам се, че колекцията ни много се харесва до този момент и се надявам и вие да кнапирате с нещо животинско и софийски тоже.